госпожи и господа, аз съм вашия водещ, а вие гледате Живкопг Чана. И днеска ще направя една нова поредица на един мод, която поредица ще продължи и ще почнем. Това ще е моден survival. И извинявайте, защото не бях качвал от 3 месеца, но просто съм на училище и това година трябва да кандидатствам, трябва да уча. Насъпвам дърва. Този мод не е чак толкова голям. Но пак има неща. Имам мод Creature мод. Неговото намира семена може да се опитаме. Добре, отново сме тука. Имаше нашествие от майка. Сега ще почнем котия. Добре, чай са. Намалям се звуците, не е толкова. Котия. Сега ви записвам, да записвам. Сега ще направим една хубава дървена кирка. Тук е чукалвач. Нещо такова. Тук си видим къде живеем. Чай видим на мапа. Как се отваряш мапа? Съвсем... не такъв мапа. Съвсем... Това е съвсем... Да. Да го събера. Ще направя инструменти и ще го оставя. Ще направя една пауза. И ще се развия малко и ще пусна пак, когато съм си намерил място за живеене. Аз ще правя инструменти. Кола и сега го обера, като направя паузата. Тъй. Само да видя дето и нещо друго може да заправя други инструменти. Тук за към прости, да. Мога да се правя столчета, но други инструменти няма явно. В тази поредица може да има и други хора после да дойдат. Ама ще видим кога ще ги има. Някой път може да са трима, някой път може да съм сам, някой път може да са двама. И добре, правим една бърза паузичка. И... до след малко.
отново. Ето направих къщата. То ще има таймлапс. И да. И аз мисля да свършим епизода за днес, защото няма какво друго да правя, поне аз се сещам. Другия епизод ще направим фермички и някакви такива неща. И сега, ето е отвънка, ето е отвътре, тук се влизаха в други стаи, тук не можа да измисля нищо друго. Тук трябва ми е айран за някои неща да слагам. И така. Аз нямам другия епизод, може да отидем да поексплорим някоя пещера. Мисля, че това беше. По-късно ще има и друг епизод. И да, ако пък ви хареса, това беше от Живко БГ Channel и чао!